Здравейте, почитатели на психологията! Този кратък тренинг е посветен на едно изключително важно изкуство – как да пратим непоисканите мнения по дяволите без колебания, с вярна преценка и с акцент върху това да обичаш себе си не само на теория, но и на практика. Всеки ден, независимо дали в офиса, у дома, в социалните мрежи, ние сме изложени на множество притискащи ни хора, които се опитват да ни кажат какво да мислим, как да чувстваме, какво и как да правим, че даже и как да живеем. Непоисканите мнения могат да бъдат като шум, който заглушава нашия вътрешен глас и подкопава нашата увереност. В крайна сметка крадат от правото ни да вземаме самостоятелно решение за себе си и да реализираме нашия личен избор. В това видео ще ви покажа как да се справите с тези предизвикателства. През следващите минути ще разгледам как да казвате не и как да изградите своите лични граници. Как да изградите такава вътрешна сила, която да ви позволява да живеете живота си според собствените си правила, ценности и убеждения. Ще разберете как да запазите вашата уникалност и самоуважение въпреки шума отвън. Да започваме! Поставянето на лични граници и способността да казваме не са ключови компоненти за това как да пратим непоисканите мнения там, дето им е мястото. Чрез тях можете да управлявате по-ефективно взаимоотношенията си, като същевременно показвате уважение към себе си и към нуждите си. Техниката, която ви предлагам, за да постигнете това, е с името защитникът на границите. Тя е предназначена да ви помогне да развиете тези умения по стъпков и ефективен начин. Стъпка 1. Определете своите граници. Самосъзнание. Отделете време да помислите върху вашите ценности, убеждения и това поведение, което очаквате да получавате от околните. Какви са вашите лични граници? Какви са нещата, които не желаете да толерирате като поведение от другите в личния и в професионалния си живот? Яснота и конкретика. Бъдете специфични в определенето на границите си. Колкото по-ясни и конкретни са те, толкова по-лесно ще бъде да ги защитите. Стъпка 2. Обявете границите си. Ясно изразяване. Когато е необходимо да поставите граница, изразете я ясно и директно. Използвайте аз-съобщения, за да избегнете обвинения или пък нападки. Например, аз се чувствам неудобно когато и затова бих предпочел ако. Уважение и твърдост. Бъдете уважителни, но твърди в изразяването на вашите граници. Избягвайте да се оправдавате и да давате някакви обширни обяснения. Това е влизане в така наречения обяснителен режим и е сигнал за отсрещната страна, че няма проблем да ви се качи на главата. Приемете, че не сте длъжни да се оправдавате и обяснявате, когато заявявате границата си. Стъпка 3. Научете се да казвате не. Простота. Когато трябва да кажете не, правете го просто и ясно. Не бива да обръщате отказа си в извинение. Не сте длъжни да се извинявате, задето отстоявате личната си позиция. Но ако все пак ви е неудобно да сте директни, опитайте с заобикаляне. Ако се чувствате неудобно да кажете директно не, опитайте се да предложите алтернатива или компромис, който отговаря обаче на вашите граници. Примерно, Пешо, днес не ми е много добре, много ми е натоварно и ще ти откажа поканата ти за литературна вечер. Потърси ме примерно след месец или ако графикът ми се е посвободил, ще погледна новата ти книга по-късно. Стъпка 4. Поддържайте границите си. Последователност. Бъдете последователни в поддържането на вашите граници. Ако позволите изключения, хората около вас може да започнат да игнорират границите ви. Адаптивност. Бъдете готови да преразгледате и адаптирате вашите граници, когато обстоятелствата се променят.
Чрез прилагането на техниката защитникът на границите, вие ще можете да управлявате по-ефективно взаимоотношенията си, като същевременно показвате уважение към себе си и към нуждите си. Това ще ви помогне да изградите по-здравословни и по-удовлетворяващи взаимоотношения, както в личен, така и в професионален план. И да откриете пред вас пътят към изграждането на живот според собствените правила, ценности и убеждения. Животът според собствените правила, ценности и убеждения изисква развиване на вътрешна сила и увереност. Този процес може да бъде подпомогнат от техниката компасът на личността, който ви помага да се насочите и да останете верни на себе си във всички ситуации. Стъпка 1. Определяне на ценности и убеждения. Самоанализ. Оставете си време за размисъл и определете кои са вашите основни ценности и убеждения. Стремете се към реалистичност. Яснота. Бъдете ясни относно това, кое е важно за вас и защо това е така. Стъпка 2. Създаване на визия за живота. Визия. Създайте ясна визия как искате да изживеете живота си въз основа на вашите собствени ценности и убеждения. Цели и планове. Определете конкретни цели и разработете планове за тяхното постигане. Стъпка 3. Развиване на увереност и самоуважение. Самоутвърждаване. Използвайте редовно афирмации, които подчертават вашите силни страни и способности. Празнуване на успехите. Отбелязвайте своите постижения, малки и големи, за да укрепите увереността в собствените си способности. Стъпка 4. Развитие на уменията за справяне. Гъвкавост. Развивайте гъвкавост мисленето и действията, за да можете да се адаптирате към променящите се обстоятелства, оставайки верни на себе си. Решаване на проблеми. Усъвършенствайте умения си за решаване на проблеми, за да можете да преодолявате предизвикателствата по пътя към вашите цели. Стъпка 5. Поддържане на позитивно отношение. Оптимизъм. Отглеждайте оптимистичен подход към живота, като се фокусирате върху възможностите, а не върху препятствията. Резилиентност, гъвкавост. Развивайте резилиентност, за да можете да се справяте с неизбежните трудности и да продължите напред, независимо от обстоятелствата. Чрез техниката компасът на личността, вие ще изградите тази вътрешна сила, която ще ви позволи да живеете живота си според собствените си правила, ценности и убеждения, като по този начин постигнете по-голямо удовлетворение и пълноценност и на следваща стъпка вече сте готови да се справите успешно с спазване на уникалността и самоуважението в свят на външен шум, за което говорих в началото на този тренинг. В днешния бърз и постоянно променящ се свят, пълен с външни мнения, неспирни сравнения с другите и очаквания, е изключително важно да се научим как да запазваме нашата уникалност и самоуважение. Това е ключът към истинското личностно израстване и удовлетворение. Техникът оазисът на истинското аз може да ви помогне в тази насока. Нека ви я представя. Стъпка 1. Откриване на вашата уникалност. Самоизследване. Определете кои сте вие наистина, вашите интереси, силни страни, слаби страни и други. Приемане. Интегрирайте в своя вътрешен психичен свят своите уникални качества. Изграждане на самоуважение. Афирмация. Разправете се с вътрешния си критик и го заменете с подходящи афирмации. Действия за самоуважение. Занимавайте се с дейности, които усилват вашето самоуважение, например, любимо хоби. Стъпка 3. Интегриране с вашите лични граници. Интегриране. Включете в личните си граници, в качеството на защитено пространство, всичко онова, което сте като личност и го отстоявайте. Не на сравнението. Съзнателно избягвайте да се сравнявате с другите. Вие сте уникален човек и това не подлежи на сравняване. Стъпка 4. Практикуване на устойчивост. Устойчивост. Стремете се
да гледате на предизвикателствата и проблемите, с които животът ви сблъсква, като на възможности за растеж, а не като на неуспехи. Позитивен фокус. Не забравяйте да насочвате вниманието си също и към онова, което ви прави щастливи. Стъпка 5. Отстояване на себе си. Изразяване на мнението си. Упражнявайте се да изразявате своите мнения и убеждения по уверен и уважителен начин, дори когато те се различават от масовите възгледи. Защита на вашата уникалност. Бъдете готови да защитите вашата уникалност и различия, когато се налага, като използвате аргументи, базирани на вашите ценности и убеждения. Стъпка 6. Самочувствие и самоприемане. Поддържане на високо самочувствие. Работете върху поддържането на високо самочувствие чрез постоянно себеразвитие и самоосъзнаване. Пълноценно самоприемане. Приемете себе си изцяло, с всичките си силни и слаби страни, като признаете, че всеки аспект на вашата личност допринася за вашата уникалност. С този тренинг за справяне с непоисканите мнения се постарах да ви предоставя полезни инструменти и стратегии, които да ви помогнат в житейския ви път. Всяка представена психологическа техника е проектирана да ви подкрепи в стремежа ви към по-удовлетворяващ живот. Не забравяйте, че пътуването към самоусъвършенстване е един непрекъснат процес и винаги има пространство за още растеж и за още подобрение. За да продължите по избраният от вас път и да получите допълнителна подкрепа, имам удоволствието да ви предложа моята уникална премиум услуга. Разгърнете криле и достигнете нови висоти в психичната си трансформация с новата ми програма за персонализирано менторство. С моето менторство на ваша страна, вие не просто ще можете да пращате непоисканите мнения, дето им е мястото. Вие ще отключите за себе си възможността да придобиете изпитани психологически техники, които ще ви помогнат да подобрите способността си да защитавате вашите граници, както в личния, така и в професионалния живот, като намалите броя на решенията си, приети под чужд натиск, с цели до 80% за следващия един месец, без нужда да влизате в конфликти и да се скарате всички и без да се налага да следвате сложни, неосъществими планове. Моите стратегии са изковани в огъня на научните изследвания и доказаната практика, подплатени с опита ми като психолог, който е над 14 години. Създадени са да ви предоставят инструментите, необходими за преодоляване на вашите житейски предизвикателства. Ако искате да научите повече, оставете коментар с думата менторство и аз лично ще се свържа с вас на лични съобщения, за да обсъдим как можем заедно да сътворим вашето бъдеще. Беше ми приятно и до скоро!